Вие сте с борсовата информация. Борсовата сесия в четвъртък не започна добре за пшеницата. В първите часове хлебното зърно продължи да дълбае дъното, но с отварянето на Чикаго тенденцията се обърна и загубите бяха компенсирани до толкова, че накрая остана даже минимална печалба. Отвъд океана хлебното зърно се представи далеч по-добре. На плюс в града на ветровете са също така царевицата и соята. В същото време европейската рапица, която през последните няколко дни отчете сериозни загуби, този път тръгна стремглаво нагоре. Ето и подробностите. След като в сряда цената на американската пшеница се срина с цели 31 цента, ден по-късно тя се покачи с 14 цента и половина до 770,50 за бушел. При поскъпналото до 1,13 долара евро, това прави 249,62 евро за тон. Парижкото хлебно зърно от същия контракт поскъпна с минималните 25 цента до 276 евро за тон, след като при над 26 000 сделки бяха изтъргувани фьючерси за 1 милион и 300 000 тона. В Чикаго царевицата добави 5 цента и половина до 591,25 за бушел, т.е. 205,26 евро за тон. А във френската столица при царевицата не беше отчетена промяна и цената остана 242,75 евро за тон, като тук продажбите бяха 13 000 тона. С 14 цента и 3 четвърти до 1277,25 за бушел се покачи цената на соята отвъд океана. Това са 413,79 евро за тон. Сериозен скок направи рапицата край сена. При продажбата на около 172 000 тона, февруарският ти контракт поскъпна с 20 евро до 722,50 евро за тон.